Putain, ouais, je suis nourri là. Attends. Putain, non, voilà. Ето, че пристигнахме на реката, в момента закусвам, часа е около 8, като на реката има доста стабилно количество хора, което е нормално, защото деня е неделя. И повечето наши колеги искат да ловят някоя трофейна риба. Ицето и Виктор в момента се опразва, Ицето, аз си дояждам баницата. И след малко влизаме в реката, надявам се да се получи добър риболов, като ще видим какво днес ще ни предложи реката. Дали ще е благоприятна към нас или ще се наложи с мъки да спасяваме капото. Ако сте нови в канала, се абонирайте, цъкнете камбанката, за да не пропускате видеята, които публикувам, защото те ще бъдат изключително интересни и на различни тематики. Лятото наближава и ще ловим пасове, разбира се, ще продължим с риболовна пастърва и ще разобразявам с някои други видове. Изключително интересно съдържание предстои, затова не изпускайте новите видеа и оставете по един палец нагоре, за да подкрепите това, което правим. Сега да доядем закуската и да започваме с риболова. Днес времето е облачно и се съмнявам, че напълно ще изгрее слънцето. Както виждате, съм си подготвил целия екип. Тук имам колана брандирана от Sakura. Закачил съм си колана за него. Разполагам с селече и, разбира се, камерата. Въдицата ми на чубаки трябва да ги има 2 до 7 грама, като в момента реката, виждам, предполагам и вие виждате, е доста ниска. Но за съжаление знам, че това ще бъде за около час и половина-два. След това водата ще се покачи много рязко, защото ще изпуснат горе от язовира, защото язовира е прекалено висок. Като в момента реката, докато е все още ниска, ще се опитам да хвана някоя риба на силикон, а после като се дигне водата, ще видим на какво ще има успех. Предполагам, ще има успехи на воблери, по-тежки въртележки, по-тежки клатушки и предполагам, че може и на някой силикон да имам успех, примерно с по-тежко утежнение, за да мога да пропадам в буйната вода. Сега започваме с риболова, като ще подбера силикон на борода вейт. Сега ще видим какъв. Заглавяме въдицата, като вече съм си закачил на карабинката. Едно така достатъчно тежко утежненице, волфрамова глава на Intech от 1,5 грама, като сега на нея ще нанижаме едно силиконче, което реших да бъде Caligula Junior с ето тази уникална разцветка. Миризмата има на сирене, като сега ще видим дали ще имаме резултатност в реката. Ето какво представлява монтажа. Куката е на Байрон. Типична мухарска кука. Като утежнението е много малко такова. Волфрамова чебурашка. Силиконът се нанизва през центъра. Като се опитваме да го изкараме към края на първият цвят. Това е изключително удобство при борода бейтс, че техните цветове са горе-долу в средата на силикона и по тях може да се ориентираме къде да ни бъде изкарана куката. Ето го готов нанизаният силикон. Това е Caligula Junior. Отново повтарям, на руския бранд за ръчно изработени силикони на борода бейтс, като силикона има цел да наподоби ларвата на водно конче. Изключително интересен цвят, като играта му е ярко изразена във водата. В случая успяхме да провокираме една малка американка. Сега да видим цвета.
целта ни е да фанем някой от едрите балканки. Сменим силикона. Ще сложим, като тази калигула ще я върна обратно в бурканчето, откъдето съм я взел, защото миризмата ще се загуби, ако я сложа в кутия. Поне така предполагам, не съм пробвал. Ако вие имате мнение относно смърдящите и силикони и тяхната миризма, как остава, ако се прибере в кутия, моля споделете долу в коментарите с мене. Ще сложим кафената ларва, която ми е една вече от любимите примамки, защото до момента само веднъж съм ми направил тестове и ми даде несравними резултати просто. Хубавото на силиконите на борода бейца са, че са плуващи и по този начин главата като пропадне на дъното, силикона остава с дупенце към повърхността на водата и остава видим от хищника, който евентуално ще атакува примамката. Ето какво представлява монтирания силикон. Миризмата е на рак, т.е. разнообразяваме от предишната миризма, като мене точно това ми е интересно да експериментирам, да видя дали ще има разлика в миризмите, т.е. дали рибите ще предпочитат някои от двете миризми. Ей, откачи се! Ето, ларвата е почти свалена от куката. Ето е на ларвата. Много красива риба. Никак не малко. О, красота. Ето е ларвата и цялата риба. Ларвата на борода бейца, красота. Ето. Откачваме примамката и оставаме рибата си ходи. Ето. На ларвата отново малка американчица, откачваме я и пускаме. Ето е красивата рибка, пускаме обратно. Това беше много голям. Ето тая е малко по-голям. Тая е много голям. Американка, огромна.
Много голям приятел. Торпедо. Много е голяма. О, там много хубаво. Много добра риба. Отново американка. Това е много добра риба. Отново американка. Отново сигурно е към 50 см. Много красива и никак не малка риба. Този път на Калигула Джуниор. Уникална красота. Ето една американчица хубава на корабова. Ето го успешния монтаж. Волфрамово тъжение с силикона, който е нанизан по продължението на опашката в тази посока да е кук. Това е доста стабилна риба. Американка от едрита. Перфектно закачена за горното чук. Уникална риба. Уникално красива риба, машкар отново. Сега ще направим една снимка, ще пускаме. Красивата риба. Ето още една риба. Този път е балканка. О, красива, много красива риба. Не е от най-големите, но пак е с добри размери. Вижте каква красива риба, приятели. Уникални цветове. Червени точки, черни точки, бяло по перките, просто красота. Наистина е една уникална риба, която се заслужава една хубава снимка. Бра, мерси много. Охо-хо-хо-хо. Так, как мы взяла? О, та е много добра, бе. Е, бати рибата. Американка от едрите. По-голяма от предната.
Ми 40-ка е, да. Буца. Ако искаш, да, дай да вържем и на теб една суха муха. Добре. Ох, хорел, но... Уникално красива и голяма риба.